Здравейте! Ще покажа една кандидат-студентска задача, която ми е поръчена от колежка. Условията на задачата го виждате. В кълбо средосер са вписани кръгови конуси. Намерете височината на този конус, който има най-голяма околна площина. Даже сега са приготвили един чертеж. Обикновено задачите за кълбета, сфери, много лесно се решават, когато направите едно централно сечение. Тоест разрежете сферата по нейния център, а случай аз ще направя освен по центъра и по уста на конуса. В случай това, което виждате на екрана, CD се явява уста на конуса и негова височина. Този разрез конуса го виждате в вида на един равнобеден триъгълник ACD, където AD всъщност се явява радиуса на конуса, на основата на конуса, ще го кръста сега малко. AC се явява образователната на конуса, а височината на конуса ще бъде CD. И понеже трябва да изследваме, на базата на този хикс, почвам да изразявам нещата. Въвел съм, нека да е хикс. Нека да е равно на хикс. И тук нататък от триъгълник А от D лесно се намира, че R квадрат плюс хикс квадрат е равно R голямо на квадрат. През от тук R малко ще бъде R голямо на квадрат минус хикс квадрат. От триъгълник ACD L квадрат е равно на R квадрат плюс R голямо плюс хикс цялото на квадрат. Или ако заместя, тогава ще получиш, това е равно на R голямо на втора минус хикс на втора плюс R голямо на втора плюс 2 пъти R голямо хикс плюс хикс на втора. След опрощаване хикс на втора и хикс на втора падат. Получаваме, че това е 2 пъти R хикс плюс 2 пъти R квадрат. От тук нататък, за да намеря с околна на конус, формулата е π по. Обръщам внимание R по L. R на конус, а не R голямо на кълбото, как сме го значили в случай. Това ще бъде равно на π по. R малко сме го написали, че е втори корен от R голямо на втора минус хикс на втора, а L ще бъде втори корен от 2 пъти R голямо хикс плюс 2 пъти R квадрат. От тук лесно получавам формулата π по втори корен от, представите вътре по умножават, ще получите 2 пъти R на трета хикс плюс 2 пъти R на четвърта. Ако обръщам внимание, че е минус 2 пъти R по хикс на трета минус 2 пъти R на втора хикс на квадрат. Значи най-голяма стойност на S околна на конуса ще има при най-голяма стойност на функцията φ от хикс, която ще взема под коренната величина. Или това ще бъде минус 2 пъти R по хикс на трета минус 2 пъти нещо някъде сбърках. Някой бърка, ма не знам кой. Се ми се струва, че... Добре, оставам 2 пъти. Казахме минус 2 пъти R хикс на трета, минус 2 пъти R на втора хикс на втора. Искам да ги подредя по степени. Плюс 2 пъти R на трета хикс, плюс 2 пъти R на четвърта. Задачата е за кандидат студент, защото това не се учи по задължителна подготовка. От тук, за да изследваме функция, трябва да намерим нейната производна. Производната на функцията, ще сменят цвета, в случай, когато търсим производната на функцията φ от хикс, тя ще бъде минус 6 пъти R хикс на втора, минус 4 R на втора хикс, плюс 2 пъти R на трета. Интересуват ме кога тези стойности са равни на 0, понеже аз съм мързелив, ще взема да разделя на минус 2 пъти R. Тогава получавам функцията
3 пъти хикс на втора плюс 2 пъти r квадрат минус r квадрат хикс минус r квадрат равно на 0. Това квадратно уравнение, мисля, че не е проблем. Хикс 1, 2 е равно на минус 2 пъти r плюс минус втори корен от 4r на втора плюс 12r на втора върху 2 по 3. И от тук хикс 1 ще го получа, че е равно на минус 2 пъти r минус 4r върху 6 равно на минус r. Хикс 2 ще го получа, че е равно на минус 2 пъти r плюс 4r върху 6 равно на 1/3 r върху 3. За да изследвам функциите, нареждам ги на числовата ос. До тук съм работил стойности, които съм получил. Това е минус r, между другото. Минус r, другата r върху 3. Аз не се занимавам с втора производна, защото функцията е линейна. Десният знак на интервала е минус, понеже тук старшия коефициент отрицателен, минус, плюс, минус. Щом производната е отрицателна, значи тя намалява в този участък, в други участък ще расте. Тук ще намалява, т.е. тук функцията би имала някакъв минимум, тук ще има някакъв максимум. Сега не се занимавам да обяснявам, че при минус r задачата няма решение, защото радиуса не може да бъде отрицателна стойност. Явно, че функцията има най-голяма стойност при r върху 3. Трябва да видя в условието на задача, намерете величината. В такъв случай искат на величината, не ми иска най-голямата стойност. CD е равно r плюс r върху 3 равно на 4 трети r. С което мисля, че съм изпълнил ангажимент по тази задача. Успех на тези, които гледат решението пред